Продължаваме с събитието, което развълнува всички родители, независимо дали са звезди или не. Първият учебен ден на техните наследници. И ето идва най-щастливия ден, когато... Е, няма да припяваме този рефрен за началото на учебната година, че не е никак възпитателно. За наследниците на звездите 15 септември е като церемонията на Оскар за Холивуд. Забелязваме, че някои от обичайните заподозрени звездни майки и татковци не са сред гостите тази година. Като Ирен Нонтева и Иван Несторов Амебата, например. Дали децата им са напуснали престижния лице или пък вече посещават друго школо, може само да гадаем. Поне сме сигурни, че Деси Цонева отново е тук. Дъщерята на покойния Димитър Цонев и майка и заедно изпратиха малкия Янчо Таков младши. Те си грижливо оправяше част от туалета на мълчугана, миг преди отново да прекрачи училищния праг. Тя също се бе постарала да изглежда достатъчно впечатляващо за първия учебен ден на сина си, с стилни обувки и чанта. За разлика от миналата година, когато приличаше на... как да се изразим... на ето това... Забелязваме бившия служебен премиер Огнян Герджиков, който е специален гост на събитието, както и бившия министър на културата Вежди Рашидов. Народният певец Илия Луков също изпраща ученик и дори носи раницата му. Но ние откриваме и друг факт. Съпругата му е бременна и само след няколко години лицея в Горна Баня ще има още един звезден ученик или ученичка. Нашите папараци улавят и министъра на икономиката Божидар Лукарски и неговата съпруга. Миналата година двамата се ожениха на морска церемония, а двете му дъщери от първия брак Богдана и Йоана бяха шаферки. Сега със съпругата си Ива заедно изпращат в първия учебен ден двете момиченца. Сред гордите родители категорично преобладават тиви звездите. Нашите папараци забелязват Мариана Векилска, малко позакъсняла за церемонията, както и Крум Савов, който нетърпеливо пристъпва от крак на крак и поглежда припряно телефона си. В този миг се появява и Ани Салич, която забързано следва дъщеря си. Отборът на звездните родители се попълва и от режисьорката Магдалена Ралчева. Тя пристигна заедно с съпруга си Румен Ралчев, който е член на Ордена на тамплиерите. Суматохата в лицея е голяма, родители и ученици се вълнуват, но ние искаме да ви покажем още двама ученици, които прекрачиха училищния праг. Но за да подкрепят благородна инициатива. Иван и Андрей бяха сред специалните гости на откриването на първия скулптурен монумент на цар Симеон Велики в столицата. Събитието е по инициатива и дарение на председателя на фондация Българска памет, доктор Милен Врабевски, и върна Иван и Андрей в първи клас, макар и за един час.